Ще го направи с надежда и с увереност, че може да се справи с първото си препятствие, което е северноирландския вице-шампион Дери Сити. В своя дебют в европейските клубни турнири като наставник Христо Янев залага на схема 4-4-2 на вратата е Фьодор Лопухов. Пред него са Пастор, Факундо Родригес, Теодор Иванов и Анжело Мартино. Малко пред тях с капитанската лента Бруно Жордао, който ще си партнира с едно от новите попълнения Стефано Сенси, Петко Панайотов и Исак Соле в халфовата линия, докато Йоанис Питас и Леандро Годой ще бъдат на върха на нападението на червените и ще се надяват да донесат още радостни моменти, точно както го направиха в края на миналия сезон тук на националния стадион Васил Левски, когато ЦСК си осигури правото да бъде част от пресявките в Лига Европа, печеляйки Купата на България. Главен арбитър на срещата Висар Кастрат и негови асистенти Гранит Хюсейн и Арбнор Булатовчи от Косово. Четвърти съдия също от Косово е Валон Байгора. За ВАР системата ще отговарят Сьорен Сторкс и Генц Нуза от Германия и Косово. Към състава на Дери Сити, където наставникът Тирнан Линч залага на схема 4-4-2. Брайан Мейер е на вратата, пред него в защита от дясно наляво Конър Бар, заедно с Кристи Гроган, с Патрик Маклин и с Робърт Слевин. В халфовата линия отдясно ще действа Бари Кутър, от ляво ще бъде Майкъл Дъфис, капитанската лента. В халфовата линия ще си партнират Джеймс Олаинка заедно с Камерън Дъмиган, а на върха двама централни нападатели в лицето на Елис Чапман и на Лиам Бойс. Ето го и центрирането. То не е лошо. Шанс за Йоанис Питас, който стреля 1-0. В края на 19-та минута ЦСКА открива резултата. А Йоанис Питас открива головата си сметка с червената фланелка в Европа. Йоанис Питас бе един от най-резултатните състезатели за армейците през миналия сезон. Ето, че първото попадение за кампания 2026-27 е дело на кипареца. Бе оставен непокрит. Успя да овладее топката, след това много технично да я изпрати в далечния ъгъл на вратата на Дери Сити. Никакви шансове за Брайан Мейер, който можеше само да изгледа топката и това как тя влиза в неговата врата. Пето попадение иначе за Йоанис Питас в европейските клубни турнири. Тук обаче опасно за червените. Топката попада във вратата. Именно Лиам Бойс, за когото говорихме неведнъж от началото на срещата, е човекът, който възстановява равенството на националния стадион Васил Левски и носи радост за тези привърженици на Дери Сити. Статично положение се оказа ключовото в тази ситуация. Какво направи обаче защитата в червено? Защо Лиам Бойс бе оставен абсолютно непокрит в наказателното поле? Хубавото подаване дойде от капитана Дъфи и макар да не осъществи най-добрия контакт с топката, нападателят в черно успя да я изпрати в мрежата. Видяхте, че Леандро Годой се опита да скъси дистанцията спрямо него. Не го направи обаче достатъчно. С Соле топката отново стига до играча с номер 8. Хубаво подаване към Питас. Шанс за Сенси. Залъгващо движение. Изпуска момента да стреля. Комбинира с Жордао, който го прави! Феноменално изпълнение! Отново капитана на ЦСКА с бомба от далечно разстояние и ЦСКА е напред в резултата. Радостни възгласи, но и множество аплодисменти, защото точно това заслужава Бруно Жордао. Неведнъж през сезона, през миналия сезон успя да се разпише за ЦСКА. Неведнъж го направи и от далечно разстояние. Новата кампания започва по познат начин за Бруно Жордао.
И още веднъж подаването на Сенси към Питас. Трудно бе за овладяване след това от страна на играча с номер 8. Той обаче не избърза с отиграването си. Изчака подкрепата от страна на Бруно Жордало. Защитата на Дери Сити пък не скъси достатъчно бързо дистанцията спрямо капитана в червено. И той с много мощно изпълнение изпраща топката за втори път във вратата на Брайан Мейер. Страхотно подаване на Фьодор Лопухов между линиите към Йоанис Питас. Той сега печели пространство. Йоанис Питас продължава да владее. Комбинира надясно с Пастор. Той връща към Питас! 3-1 за ЦСКА! Контратака като по учебник за червените. И трето попадение във вратата на съперника. Отново Йоанис Питас в прегръдките на своите съотборници. Още веднъж как започна всичко. Една атака за Дери Сити. Отиграване на Фьодор Лопухов, което си заслужава. Прекалено много свободно пространство за Питас. Превзета територия. И след това подредба на Дери Сити, която позволи на кипареца да получи подаването от Пастор в свободна зона. А от подобна ситуация много трудно Йоанис Питас ще пропусне. 3-1 за ЦСКА. Играчите на Христо Янев правят много сериозна крачка към победата в днешния ден. Но за всички нас през сезон 2020-2021. Центриране сега към далечната града. Това е опасност и Дери Сити стига до още едно попадение. Това е нещото, което играчите на Христо Янев трябваше да избегнат в минутите до края на двубоя. Джеймс Олаинка обаче бе оставен прекалено сам в наказателното, във вратарското поле дори. Още веднъж изпратената топка на десния фланг, центрирането, т.е. залъгващото движение първо от Кутър, след това центрирането. Патрик Маклин на далечната града върна топката успоредно на гол линията. И Олаинка трудно можеше да сбърка от тази ситуация. 3-2. ЦСКА все пак има аванса в резултата. Все пак все още е по-близо до победата. Играчите на Христо Янев обаче не могат да допускат отпускане в своите действия. Изглеждаше така, сякаш те по-скоро